Готови? Господин Сонцони, има ли проблеми в състава за предстоящото гостуване на Локомотив София? Ci sono dei problemi per il gruppo, per la squadra che dobbiamo portare contro il Lokomotiv Sofia? Tantissimi, Много. perché dei giocatori dell'anno scorso ne sono rimasti 3, Защото играчи от миналата година са останали 3, di cui uno non giocava mai. от които един никога не е играл. Gli altri, brasiliani, argentini, italiani e bulgari nuovi, Другите нови бразилци, италианци и българи parlano 4 lingue diverse, говорят 4 различни езика. anche se c'è Peter e un brasiliano che parla italiano, Нищо, че аз и един друг бразилец сме на терена, които да се опитваме да правим комуникациите. per far passare la comunicazione За да успее да се комуникира, ci vuole molto tempo. се иска много време. Per cui un allenamento di un'ora Затова една тренировка от 1 час dura 2 ore. трае 2. Ma il problema più grosso Най-големият ни проблем sono che queste 4 nazionalità е това, че тия 4 езика hanno 4 modi di fare calcio molto diversi tra имат di loro, 4 различни начина да ритат между тях си. 4 tattiche diverse. 4 различни тактики. E quando una squadra va in campo, И когато един отбор слиза на терена, tutti devono fare la stessa tattica, всички трябва да играят с една тактика, che è quella che trasmette l'allenatore. която е тази, която треньора им показва. Quindi tutti i giorni vedo dei leggeri miglioramenti, Но все пак всеки ден вижда подобрения. ma il tempo è breve, Но все пак времето е малко. per cui non bisogna aver fretta. Затова не трябва да бързаме. C'è ancora una settimana per il transfer, Има още една седмица за трансфертите, perché ne mancano ancora 5-6 защото ни липсват още 5-6 играча. e devono ancora arrivare 5-6 giocatori И трябва да пристигнат още 5-6 играча, che riescano a trasmettere un'identità di gioco. които да успеят да покажат как да се играе с група. Нека ни каже кои са тези 5-6 играча, на какви още футболисти ще разчита Ботев Враца? Quali sono gli altri giocatori che dovrebbero arrivare? Quelli che stanno cercando in Italia Presidente Tirri, Това са играчите, които президентът ни Тирри Пепино търси в момента в Италия. in tutti i reparti c'è bisogno di qualche elemento. Където търси в всяка група, търси човек, защита, център, нападател. Това са слабите позиции на отбора. Questi sono i punti deboli che ci mancano dei giocatori da aggiungere: centrocampo, difesa. Difesa, centrocampo, attacco. Да. Ще разчита ли Ботев Враца и на юноши в този матч? Ci possiamo fidare dei ragazzini. Ci sono 2 ragazzini che si allenano sempre con me, Има 2 юноши, които тренират винаги с нас. uno a 16 anni e uno a 17, mi Един е на sembra, 16, другия на 17 години, мисля. che sono molto bravi Са много добри. e che uno ha già giocato 2 gare Един от който вече е изиграл 2 мача. e uno l'ho visto per la prima volta ieri Другия за първи път го видяхме вчера. e se c'è il permesso della società, se è disponibile, di sicuro viene con me anche И ако domani. има легална възможност това дете да играе с нас, със сигурност ще дойде. Името. Кирил Иванов. Кирил Иванов. Какви са очакванията ви за неделния матч? La partita di domani. Ma una squadra gioca sempre per far risultato, Нашият отбор играе винаги за добър резултат. però noi in questo momento dobbiamo capire che probabilmente siamo la squadra meno squadra. В този момент трябва да разберем, че сме отбор не толкова групов, колкото другите. Perché tutti i problemi che ho detto prima, Защото всичките проблеми, които изредихме до сега, credo che le altre squadre non ne abbiano. мисля, че при другите отбори това го няма. Така друго. Много хубави думи каза новия треньор за тебе. Явно съм му направил някакво впечатление. Ти направи дебют в А-група, в мъжки отбор. Какво е това за теб? Успех, един вид успех, обаче само напред и нагоре гледам. Как се чувстваш в компанията на толкова? Много добре. Много добре. Да. Научи ли? Искаме да разкаже първо няколко думи за себе си, на колко години, откъде идва, на какъв пост играе. Diciamo che parole dite, quando anni c'hai, che ruolo c'hai, da dove vieni?
Allora, sono Massimiliano Amendola, ho 22 anni e vengo da Napoli. Идвам от Наполи, казвам се Масимилиано Амендола и съм на 22 години. Da dove vieni? Giochi di che squadra? Che ruolo hai? Sono una seconda punta e l'anno scorso ero a Napoli. Serie A. Нападател си, нали? Втори. Къде си играл до сега? Откъде идваш? Dove che hai giocato? Ho fatto 2 anni di Serie C quando avevo 18 anni, C1. C1, e poi sono tornato a Napoli l'anno scorso in Serie A. 2 години е бил в трета дивизия C1 в Италия, след което са го преместили в Наполи. Защо? 18 години след това, защото 2 години журналист, после мисля, че играл в C2. Da 18 anni fino a 20 hai giocato in C1. Sì. От E poi 18 до 20 l'anno годишни. scorso, tutto l'anno scorso ho fatto tutta l'annata in Serie A. И миналата година цялата е бил в първа дивизия. Ho fatto 15 panchine in Serie A, un esordio e una panchina in Champions con il Chelsea. 15 мача е бил на скамейката в А-група, един матч е играл и отделно una di panchina hai fatto col Chelsea. Sì, una in Champions. И в Champions League един играч на скамейката е играл, също Челси. Кое те накара да предпочетеш офертата на Ботев Враца, а не да останеш в Италия? Cosa ti ha fatto scegliere tra l'offerta del Bodev e quella di rimanere in Italia? Beh, qui conoscendo il presidente e tutta la dirigenza del Botev c'è un progetto serio e quindi io ho creduto molto nelle potenzialità sia della società che della squadra e quindi sembra un progetto serio e quindi Познавайки президента Пепино Тирри и като и ръководството, знаел е за проектът, който са имали, нали, и решил да бъде част от него. Какви са впечатленията ти от Враца? Quali sono le tue impressioni sulla città? beh, la città è carina, si sta bene, persone tranquille, si sta bene, dai. Mi sono trovato Красив molto град, bene. спокойни хора. Добре, много. А за отбора? Per la squadra? Bene, siamo tutti ragazzi giovani con qualche, non lo so, ci sono 2 o 3 persone un po' più di esperienza, c'è da lavorare tanto, ma siamo una buona squadra. Състав от млади хора, 2-3, нали, които са повече с по-възрастни. Отбор е добър, има още много работа да се върши. Очакваш ли да вземеш участие в матча срещу Локомотив София? Ти си едно от последните нови попълнения в отбора на Ботев. Essendo uno degli ultimi arrivati nella squadra, pensi di avere un posto da titolare contro il Lokomotiv Sofia dopodomani? Beh, uno cerca sempre di lavorare durante gli allenamenti e impegnarsi sempre al massimo, poi le scelte le fa il mister e chi sta Винаги се meglio. старае да тренира възможно най-добре, най-усилено, но все пак изборът си е на треньора. Какви са очакванията ти за матча? Le tue aspettative invece della partita? Beh, spero bisogna fare punti, quindi noi siamo carichi, Ние сме abbiamo... заредени. Все пак ни трябват точки. Като отбор, иначе сме много заредени. Благодаря. Успех! Значи моята длъжност е заместник спортно-технически директор и ще отговарям за... То ще помагам на господин Станчев в спортно-техническата част на клуба. Ваша задача е да картотекирате новите играчи. Да. Кои са новите имена, които предстои да картотекирате в... На които чакате жълтите карти? Са дошли жълтите им карти? Жълтите карти очакваме само на 3 футболисти. Това са Давиде Джудичи, Роберто Флориани, Джорджо Джорданела. Така. Вчера какво си свършил курс двудневен? Така, бях на двудневно обучение в Международния отдел на Българския футболен съюз, където така успешно издържах изпита за TMS менеджер на клуба. Това е и момента сега да благодаря на човека, който изпълняваше длъжността TMS менеджер, а именно господин Александър Владимиров. Така от мое име, от името на клуба, му благодариме за работата, която така е вършил до момента. От днес, буквално от сега, нататък аз ще изпълнявам тая функция. Той сам ли напусна или? Той е представител на старото ръководство и така ние изявихме желание да имаме нов човек на тая позиция, с което се...
нямаше такива възпротивлявания.